Защо понякога децата отказват да ядат? Понякога децата отказват да се хранят, защото са прекалено жадни. Затова, преди да започнете да се карате на вашето дете, че то не иска да приема определена храна, помислете си дали пък не е жадно. Поднесете му вода или сок, особено в топлите летни месеци. Разбира се, поднасянето на вода и сок не трябва да става прекалено близо до основните хранене, до обеда, до вечерята, защото по този начин то ще напълни стомахчето си с вода и няма да иска да яде основното хранене. Друга причина, поради която детето отказва дадена храна, е, че тя просто не му харесва. Тогава не настоявайте. Махнете тази храна от менюто му и се опитайте да му я дадете няколко седмици по-късно, да речем. Защото в противен случай може, ако настоявате, да направите детето си злоядо. Или пък да се получи така, че то да събира храната в устата си и в един момент активно да изхвърли на фонтан. Честите закуски при децата са важни, затова дапвайте и подкрепваща закуска между сутрешното и обедното хранене и между обедното и вечерното хранене.